Какъв цвят беше? Тъмсина. Да. Тук. Так. Този какъв е? Темно. Зелено. Браво. Тук. Тук. Какво нарисува? Какво направи, бе, мамо? И сега как ще напишеш буквата Я? Какво трябва да направиш за буква Я? Да, ето. И то заприлича на сол ключ, бе, мамо. Заприлича на сол ключ. Чао. Ко. Ко. Тук. Чат. Устата. Устата с друг цвят. Такъв. Какъв е той? Тук. Чат. Браво! И пък. И пъп. И друго? Как. И как. Браво! И тени. Какво, мамо? И тени. Тени ли? Какво е това, бе? Обувките? Да. Добре. И ака. Ката тук. Ръката. Ето. Ето! Страхотно!